И здравейте хора, аз съм Underboss и днес ще играем www.sweb.com пак. Значи, random.com. Значи хора, да ви кажа, вече имам Twitter, ще бъде долу в описанието на всеки клип, който продължава днес. И ще давам, нали, там моя клип, как ще се казва и така нататък. Нали, ще го пращам в Twitter, да знаете, че нали така. И да знаете, че така, че съм правил клип всеки ден, ако значи, който ме гледат и няма Twitter, създава си лесно Twitter и просто ме намиря. Отгоре пише на едно нали, търсене с Twitter или беше какво беше. И просто пишете underboss.bg, както ми е, нали, името, обаче ето сега ще го напиша горе. Ето така пишете просто на едно търсенето underboss.bg и търсите. Нека тръгваме за всичко. Нека видим следващото. Така. Съм в леглото и затова не съм спуснал камерата. Ало? Ало? Ай, мри. Опа. Така. Плиз. Така. I have a bucket. No! They be still my bucket. Това го видяхме миналия път. Добре. Ти лутна се, нямам карта, бе. Тук е някои работи. Ще ги така. Pointer.com. Интерлокейтът. Че, да лайкът. Значи да лайкът. Shit, motherfucker, откъде? What the fuck? Чайте. Ало, къде ми? Не знам как да лайкна тук от Twitter, така че аз всъщност направих с Twitter и почвам да снимам тъйч. Да, лайки! Красте! Пум! Не. Thank you.
40, да, ста по-малко. What the fuck? Кото ти, кото ти. Че едва мога покажа. Ша. Пойдинг. Значи хора, след малко ще спирам клипа, защото хора, извинете, обаче снимам с бандикам и не знам, не мога да, не мога хора да направя, нали, примерно някоя друга програма, защото трябва някой да ми каже как. Да! Любима Томи! I love you like a fat lady walrus apples. Hallelujah! Какво ще бъдат най-хорен дял, сега и скоро.